Здравейте, приятели! Днес ще споделя с вас една много вкусна рецепта за домашно приготвена лазаня. Ще използвам готови кори, но всичко останало ще си го направя аз. Преди много рядко правех лазаня, защото знаете, има два соса, бърка се болонезе и после бешамел. Особено бешамела трябва постоянно да се бърка, за да не станат бучки. Но вече имам на кого да делегирам бъркането, затова много често я правя и много се харесва. Погледнете ви рецептата, ще я сложа в коментар и ще се радвам да ви вдъхновя и вие да си я направите. Започвам! Първата стъпка е пармезанът да се смели. Затварям и смилам за 10 секунди на 10-та степен. Ето вече пармезанът е на пухкав сняг. Пресипвам го в друга купичка, защото ще е за последно за поръсване отгоре. И сега продължавам с съставките, които са за болонезе. Моркови и глава от селена по 200 грама. Лук около 60 грама на 2 и една скелетка чесън. Сложих вътре. Следваща стъпка е да се смелят 6 секунди. Ще се смилат. Ето ги. Сега 5 минути на 120 градуса ще се бърка и ще се задушава. Ето, всичко се е задушило, излиза пара и мирише много хубаво. 500 грама смесена кайма, половин телешка и половин свинска. Така е най-добре, защото ако е само телешка е доста сухо, но разбира се, въпрос на вкус. И сега 10 минути ще се задушава на 120 градуса. Така, ето, запържи се каймата с зеленчуците. 150 мл червено вино. Аз имам едно бяло, ще сложа от него. Може, който не иска да слага вино, може и някакъв сок или вода, или бульон. Точно 150. Ето, то сега забелязва и само ще си маркира. Следват 400 грама домати. Аз обаче имам тук един доматен сок в шуменско пиво и това е от доматения сок на мама и по-хубаво от него няма. Може и малко сгъстена доматена паста да се сложи. Следват сол, черен пипер, 2 листа дафинови и сух босилек. Остава 15 минути на 100 градуса да се готви. Така, готово е. Трябва да го присипа и да махна дафиновите листа. Ето, имам цяла тенджера с сос болонезе. И сега продължаваме с сос бешамел. Гледайте втора част на видеото.